Джови, коя буква правиш, мама? Би. Apple. Не. Би. Bear? Да. Okay, show me the bear then. Bear. Ти, Рожбо, проследи как се пише буквичката. Пясъчната буква. Apple. Също като ябълка. Apple. Също като animal. И тук имаме най-различни други букви. А с магнит. А с буквите от Монтесори. Мобилната азбука на Монтесори. И сега ще направим една игра, в която тези мидички ще ги нареждаме върху буквата А, за да научим нейната форма. Ето така. Ето така ще ги нареждаме върху буквата. Докато не наредим всички, за да научим нейната форма. А в момента Джоуи пише буквата А в брашно. Джоуи, коя буква пишеш? Тебе. Моята буква? Да. Деси? Да. Браво! А тази книжка е много хубава, защото буквите са изрязани и техните форми се виждат много добре. И тук има за какво стои буква. И пак можем да следим нейната Забълка. Can you say apple? Apple. Well done, Joey. И тук имаме най-различни arrow. Joey, can you say arrow? Arrow. Can you show me arrow? Arrow. Той в момента е да пише. Той пише буквата А в момента. Отново всички материали трябва да са в един съд. Брашното, ако иска, може да пише с пръстче. Ако иска, може да пише с някаква пръчица. Тази е от chopsticks, такива за китайски храни. Няма значение какво е. Ако предпочита с пръстчета, даже така е по-добре, защото това е също и сензорна игра в момента. На мен ли кай? Записвам видео и казвам на хората, които ще гледат видеото. Joey, can you say and? And. Joey, можеш ли да ми кажеш and? Аз гая. Ти сега пишеш буквата А, нали? На тебе. Моята буква? Моята буква ли пишеш? Да. Добре, коя е моята буква? Коя е моята буква, Джови? Ето е дупката. Коя е моята буква? Тая дупката. Моята буква коя е? Деси. Тая дупката. Тази дупка коя е? Буквата ми? Да. Айде да ми напишеш ambulance. And astronaut.